следващите дни държавният глава Румен Радев е на ход. Знаете, след като стартира официално консултациите с парламентарно представените партии, всичко започна пък след като партията от опозицията ГЕРБ СДС поиска вот на недоверие, който за първи път в новата ни политическа история беше прият успешно. Заедно с мен в следващите минути ще бъде Десислава Атанасова, председател на парламентарната група на ГЕРБ СДС. Добро утро. Добро утро. Госпожо Атанасова, внесохте вот на недоверие, гласуваха го успешно, а след това пропускате възможността да съставите кабинет с втория мандат. Защо? Защото за нас е категорично ясно, че общественото доверие задължава. В този смисъл, този, който е получил в най-голяма степен обществено доверие, това са първите в политическата класация, те трябва да положат всички усилия. От една страна, кабинета им да издържи, това беше неуспешно за тях. От друга страна, сега в рамките на 47-я парламент, ако успеят да съставят кабинет. Всичко друго води до безпринципни коалиции според нас. Защото българските граждани са дали определен вот на тези, които искат да управляват. И в началото, всъщност, на четворната коалиция, която доскоро беше мнозинство, ние заявявахме, че тотално противоположни идеологически партии в механичен сбор влязоха в управление. Те нямаха управленска програма и до този момент всъщност нямат. Имаха разговори в мола, които нарекоха коалиционно споразумение. Но очевидно беше, че само след 6 месеца, първо, това коалиционно споразумение не се изпълнява, те не могат да вземат решенията в коалицията и това беше демонстрирано многократно. Въпросът е, вие има ли с кого да направите коалиция? Защото това, че няма да отигравате втория мандат, не е ли индиректно признание за това, че ГЕРБ в този момент няма с кого да управлява? Казвате, няма как да правим безпринципни коалиции. Има ли желаещи за безпринципна коалиция? Вижте, през последната една година твърде много заклинания имаше от партии срещу други. Бяхме наричани как ли не. Няма да припомням. Време е тези, които са натоварени с обществено доверие, да разберат, че и опозиция, и управляващи, всички партии представляват български граждани. Аз неведнъж съм заявявала от парламентарната трибуна, че когато някой си служи с най-различни епитети или етикетира определена група от Народното събрание, по какъвто и да е начин, обижда тези хиляди, които са дали своя вот на доверие. И никога не съм подкрепяла подобен тон за разговор в парламента, а извън него. В момента България е в спирала от кризи. Дори това управление до такава степен ни повлече, че наистина, ако не се вземат държавнически решения, ние ще бъдем в катастрофа. Тези решения включват ли компромиси? Готови ли сте от ГЕРБ на компромиси? Питам ви, защото Кирил Петков каза, че няма да разговаря с Бойко Борисов, но не каза, че няма да разговаря с представители на ГЕРБ СДС. Бойко Борисов от своя страна обаче казва, че няма да се оттегли. Първо, аз съм много дълбоко изненадана. Кирил Петков или който и да е друг, с какво самочувствие определят в моята партия, кой ще е лидерът и той къде ще отиде и дали ще говори с някого. Държа да отбележа, пък и дано да ме чуят останалите. Нека всяка партия отговаря за своя си избор на лидер, за своята програма и за своето управление, както и за вота на гражданите, които са го дали и за ангажиментите, които са поели партиите. Само че във вчерашния ден Бойко Борисов каза, аз не съм депутат, дръпнах се от депутатството, за да не дразня. Не е ли това същото, за което говорим в момента? Може ли Бойко Борисов да комуникира с хора, които очевидно не искат точно с него да минават разговорите и споразуменията? Ако помните, когато Борисов спечели депутатски мандат, всички твърдяха, той ще стане народен представител, за да има имунитет. Помните ли го това? Да, една опорка, която се въртеше в продължение на, може би, месец. В крайна сметка той доказа, че не му е ценен депутатския имунитет, защото няма от какво да се пази. Това го доказа и незаконният арест. И ако някой пита сега в момента дали Борисов се страхува или ние дали се страхуваме за него, не, не се страхуваме, защото сме сигурни, че нито той, нито ние не сме вършили нищо незаконно. В този смисъл, да, Борисов се оттегли от Народното събрание, нашата парламентарна група е в състав без него, но Борисов никога или
докато той реши, няма да се оттегли от лидерската позиция в ГЕРБ. Атанас Атанасов казва, че знае каква е мечтата на Борисов. Той да бъде Ахмед Доган в Банкя. Да стои и да командва по телефона. Това ли е мечтата на вашия лидер? Ами, мечтата на други хора, това ще го кажа с шега и усмивка, сигурно се осъществи. Да види Атанас Атанасов и Румен Гечев на една парламентарна трибуна. В една коалиция. Мисля, че господин Атанасов дълбоко не познава нито мисленето, нито пък има идея за мечтите на господин Борисов. Господин Борисов мечтае за силна държава. За България, която е равна на другите европейски народи. Мечтае за силна ГЕРБ и тя е такава. И повече от 12 пъти ние сме демонстрирали силата си в местни, европейски и парламентарни избори. Тоест в ГЕРБ не сте готови да направите компромис, госпожо Атанасов? Момент. Господин Атанасов, ако някога запише една победа срещу ГЕРБ, тогава може да има някакви изисквания. Но от ръста на 5 или 6% електорална подкрепа, да поставя някакви условия и да говори за мечти, то това ми звучи самодоволно и твърде несериозно. Но дойде в деня, в който и Росен Плевнелиев спомена за евентуална различна позиция на Борисов в партията. Това завихри после, трябваше да влизате в обяснителни режими. Ами според мен има известно неразбиране. Мисля, че вчера всичко уточнихме. Борисов е ГЕРБ и ГЕРБ е Борисов. Да, и Борисов каза, ГЕРБ няма да стане брошка на никого. Няма ли силен човек, който да продължи партийната линия след Борисов? Аз ви казах току-що, Борисов е създател на тази партия. Той обедини тези хора, включително и мен. Преди много години, аз от 2006-та съм първо в сдружение ГЕРБ, след това в партията член. В този смисъл, да, той носи лидерството и нямаме спор по този въпрос. Компромисите. Започнахте за компромисите да говорим. Когато някой поставя червени линии, нещо, което вече твърде нелогично се ползва в българската политика, имайки в предвид червените линии на госпожа Нинова, която тя неколкократно нарушаваше, но за да остане овластена, продължава като че ли да твърди някакви червени линии, че има в нейното управление заедно с тоталните и антагонисти. Тя наделя обаче по темата с военната подкрепа в Народно събрание поне. Всъщност не се знае. Защото пък Кирил Петков пред чужда медия каза, че всички оръжия реално стигат до Украйна. За доставки, за да сме коректни. Той не каза оръжия, каза доставки. Доставки, знаете ли, аз съм се подготвила с един отговор на парламентарен въпрос мой към госпожа Корнелия Нинова. Какво гласи той? 21 април е датата, на която госпожа Нинова ми е отговорила. И е за срока и периода от 20 февруари до 13 април тази година, какви доставки са одобрени от Междуведомствената комисия за експортен контрол. За оръжейни доставки говори? Междуведомствената комисия е издала 31 броя индивидуални разрешения за боеприпаси, компоненти за тях, стрелково оръжие, резервни части за него на обща стойност 316 милиона и така нататък евро. Държавите за крайна употреба са изброени, включително и Полша, което е съвсем логично. Това са държави, които са наши традиционни партньори във военната промишленост. По-късно, в друг период, са издадени 26 броя индивидуални разрешения, пак за боеприпаси, стрелково оръжие и така нататък, така, на стойност 117 милиона евро, пак за редица държави, включително и Полша. Нищо наредно няма. Твърденията обаче на министър-председателя в оставка, че част от всичко това изброено, което Междуведомствената комисия е одобрила, е с крайна дестинация Украйна. Дали не
притеснява по някакъв начин госпожа Нинова. Та се налагаше после през центъра на Министерски съвет да уведомява гражданите и медиите, че господин Петков не е разбран правилно, не се е изразил точно и така нататък. Така че за червените линии на госпожа Нинова струва ми се, че няма смисъл вече да говорим. Кажете ми тогава обаче, при следващи избори, с кого би могъл ГЕРБ да управлява, да бъде в коалиция? Ако се доверим на социологията, че вие сте първа политическа сила, трябва да имате някаква готовност и трябва да имате някакви ходове. Кажете какви са. Първо, ние винаги сме били в коалиция с българските граждани. Това е нашето първо условие. Те винаги са ни давали доверие, ако ние усетим, че не изпълняваме своите ангажименти, сме подавали оставка нееднократно. Нееднократно сме управлявали и в коалиции, включително и с последната коалиция ВМРО на ФСБ, преди това с Реформаторски блок, когато трябва да се вземат важни решения. Сега те обаче начертахме, не са в Народното събрание тези партии. Да, не са. Начертахме основната траектория или основните траектории, по които може да имаме допирни точки с различни политически партии по важни теми за държавата. И аз мисля, че е крайно време да мислим всички тясно партийно. Трябва да обърнем внимание на кризите, в които се намира държавата ни. И наистина трябва да проявим мисъл, когато вземаме решенията. Имаше ли такава мисъл, имаше ли анализ преди да внесете вота на недоверие и последствия след като беше внесен и гласуван, че може да отблъснете избиратели с гласуване в комплект с ДПС, с Възраждане и с Има такъв народ? Ние сме опозиционни партии, част от тях. Ние внесохме вота, когато вече министрите в правителството бяха оттеглени от господин Станислав Трифонов. Тоест избрахме един точен момент, за да бъде вота успешен. Всъщност, това правителство се беше саморазпаднало преди това. Знаете, и вероятно вие сте проследил дебатите в парламента, непочтителните обръщения, езикът и общуването изобщо между едни бивши коалиционни партньори. Според нас това е недопустимо. Има определени линии, те сигурно са тъмно-червени, които дори в политиката не бива да се прекрачват. Говоря за взаимното уважение, за толерантността, за политическия плурализъм, който трябва да се демонстрира в пленарната зала. Госпожо Атанасова, ясно е, че няма да има партия, която сама да вземе гласовете и да сформира самостоятелно правителство и мнозинство да има в Народното събрание. При положение, че ще ви трябва партньор, имате ли поне един сигурен? Кой е той? Ние досега никога не сме заявявали предварително с кого ще управляваме. Нашия партньор е СДС. Ние вече няколко избора се явяваме в коалиция ГЕРБ СДС. В този смисъл, най-вероятно и в предстоящите парламентарни избори, предсрочни, ще се явим в тази коалиция. Отново казвам, не чертаем тъмно-червени или всякакви цветово-обагрени линии. Имаме обаче основни теми, по които няма да правим компромис. И преди малко, когато ме питахте за компромисите в политиката, ние няма да правим компромис с европейската и евроатлантическата линия и нашето европейско семейство, в което е ГЕРБ. Ето по това няма да правим компромис. И аз знам, че е възможно обединение по такива теми и това обединение беше демонстрирано. Гласуването за Северна Македония, искането и проекта за решение за Украина. Дори ако помните, че ние бяхме тази парламентарна група, която гласува за оставката на Стефан Янев и за избирането на Драгомир Заков. Добре, протягате ли ръка сега към управляващите с действията, които правите и покрай френското предложение, след като вие бяхте инициатори на това и към Демократична България? Протягате ли ръка към Демократична България и продължаваме промяната с нещата, дори които описахте? Тези партии не са против евроатлантическото членство и интеграцията на България. Ние заявяваме своята позиция. Всеки, който
има допирни точки с нас, не разчитайте като протягане на ръка, а като ясни послания за нашите избиратели. Допускате ли, че може да влезем в изборна спирала? Всичко е възможно. Демонстрацията, която миналата година беше направена, и аз ако мога да припомня тогава, като че ли за никой нямаше значение колко пъти ще отидем на избори. Помните ли всички слогани, няма ляво, няма дясно, по-добре избори без край, отколкото агония, по-добре да управляват промяна, протест и всички останали, а не ГЕРБ. Тоест, демокрацията предполага избори. Надявам се да има някакво съгласие по важните теми за България. Сега се постига съгласие да се разглежда бюджета на държавата и този на Държавното обществено осигуряване и Националната здравноосигурителна каса, защото ние си даваме сметка, че е важно за държавата да има стабилност, да има средства, с които дали служебно правителство, дали следващо редовно ще може да разполага. Благодаря.